Уважаеми колеги, дами и господа, добър вечер. Радвам се, че в тази наситена с различни литературни и културни прояви Софийска вечер сме заедно. Когато тази сутрин се събудих, започна да ме бомбардира информационния поток за матурите. Информационен поток пряко свързан с нашите разговори тази вечер. Все пак на мен ми се ще дискусията за отчатането в деня на държавните матури да не се превръща в един вид разнозначен на това в къщата на обесения да се говори за лъже. Не ми се ще още нещо да повтаряме любимата на всички поколения мантра младите на четвърт. Тези, които влизаме всеки ден в аудитория, студентска аудитория, тези, които чакаме децата си пред училище, знаем, че това изобщо не е вярно. Наистина, четенето през последните месеци, последните години се превръща в една много силна тема. Особено през месец май. Всички говорим за четене, за съжаление, по-рядко говорим за четене с разбиране. За съжаление, още по-рядко говорим за това какво си струва да се чете. Много често нашия разговор се отласка по полето на Kindle ли да четем или не. Действително, слоганът, тези, които днес са били в НДК на пазара на книгата, са го видели. Четенето винаги е на мода, вече е на мода. И въобще четенето е предмет както на хабилитации, така и на пиар акции, в полза на конкретни персони, в полза на конкретни институции. Аз нямаше да се ангажирам като модератор тази вечер, да говоря по тази много чувствителна за мен тема, ако не вярвах, дълбоко ако не вярвах, че предмета на нашия разговор, тази два проекта, които тази вечер ще бъдат огласани, не са въпрос на кампания. Дълбоко убеден съм, че проектите, за които ще чуете тази вечер, както ще кажат колегите телевизионери, ще имаме новина, им ще имат дългосрочен, траен ефект и ще променят действително нашия град. Това беше и моята основна причина да се ангажирам. Към тази причина ще добавя, че нашия град и заслужава. Споменавам веднага София, защото виждам колко бързо се променя тя през последните месеци и години. Аз обичайно се прибирам вкъщи преди 8, но случаите, когато съм навън след 8, аз виждам един различен, нов, млад град. Град с очевидно различна интелектуална енергия извън нашите инерции и, разбира се, ще кажа, извън инерциите на медийното отразяване. Виждам как развитието на нашия град ни отваря очите и за язвите в него. Ние ставаме по-взискателни. Има места, които си струва да бъдат преоткрити. Има места, които са изоставени. Има места, които могат да бъдат върнати от дивото към питомното. И понеже в всяка своя дейност аз контрабандирам литературата, веднага ще кажа, че тези места, тези забравени или изоставени или боленясани места могат да бъдат върнати при хората, при софиянци, благодарение на четенето, те да станат дом на четенето, нещо повече да станат дом на литературата. Дом на едно съвременно разбиране за книжовност. Тоест въпросите, които си задавам аз, въпросите, които и тази вечер ще задавам тук, са следните. Как да преведем проблемите на четенето
на езика на нашия град. Как да преведам съвременната литература на езика на нашия град? Чува ли столичната управа потребността на гражданите от промяна в отношението към литературата и културата? За каква София мечтае властта на София? За каква София мечтаем ние, нейните четящи граждани? И в крайна сметка, има ли място, благодарение на което да бъдем заедно в мечтите си? Или казано на един по-експертен дискурс, е как политиките на столичната община да се свържат с интересите на гражданските сдружения, при това ще подчертая и на младите софийски граждани. Какви модели на подкрепа са възможни, освен тези, които ние всички познаваме, конкурсните типове подкрепа? В дискусията тази вечер ще вземат участие Александър Шпатов от Сдружение за градски читални, Яна Генова от Фондация Следваща страница, двама души, два институции, чието проекти са подкрепени от София, от властта на София. И разбира се, до мен стои Малина Агрева от Столичния общински съвет. Моето име е Малин Бодаков, мога да се представя по различни начини, но ще се представя като посланник на национален посланник на библиотеките и лицът на книгата. Какви ще са формалните правила за тази среща? Първоначално всеки от тримата ми приятели ще има изложение до 10 минути. После ще имате, включително и аз, въпроси до минута, изказвания до 2 минути. Бих се радвал да говорим по същество, така че да приключим до към 8 вечерта и всеки да се прибере и може би да почете. Или пък, понеже е светло, да почетава градската градина. Много се радвам, че сред нас има цели трима общински съветници и това, което ме помолиха да кажа, майхична мабива в административния протокол, тази среща дължим на програма Европа на Столична община. Първият ми въпрос е към моя колега и приятел, писател Александър Шпатов, който ще ни говори за новата инфоточка на София и как така в нея ще има читално. Благодаря. Аз, понеже това се явява, може би първото официално заставяне на проекта, затова съм си сложил зако, в такава светлина, пък и до голяма степен не ми отива, защото аз до миналата година бях просто автор на някакъв сборника с разкази и това много така улесняваше всякакво отношение към проекти и неща, просто защото аз не бях въвлечен в тях. Миналата година, септември месец, излезе последния ми сборник, който се казва Наживо от София и по време на представянето му имах възможност да се запознае с госпожа Агрева. Мисля, че тогава за първи път вече така трябваше да премина в по-формално облекло и да почне да говоря за проекти, защото от много години имам тази идея да превърнем този павилион в читалня и използвам възможността и този формален повод на нашата среща, за да предложа идеята. И от тогава до сега измина страшно много път, за да може днеска вечер аз да представям тази идея като нещо, което мога спокойно да обещая, че се случи съвсем скоро, в началото на лятото. За него е осигурено първо финансирането програма Европа,
И отделно от това и административно до голяма степен сме решили всички проблеми, които се изпречиха. Така че от септември до сега все по-често ми се налагаше да се обличам официално и да говоря по-сериозно, колкото просто много е хубаво да имаш представяне на книга, между другото, много освобождаващо е. И може да се говорят всякакви неща. Другото качество е някакси по-сериозно. Сега за проекта да кажа, може би от преди 3 години някъде тази идея имахме. Тук и Александър, с която много пъти сме обсъждали. И аз обзето почти на седмица минавам покрай този павилион поне няколко пъти. И всеки път аз го виждах, че там нищо не се случва. В един момент, вие виждате и тук е банера на кандидатурата на София за Европейска столица на културата, защото, доколкото знам, е имало идея и е поне се работило доста време, това място се превърне точно в такъв инфоцентър за културните събития по нашата кандидатура и евентуално бяхме спечели. И аз може би бях един от малкото софиянци, когато се решаваше кой град ще стане. Аз тайно се надявах да не стане София, за да може това място да го използвам и да предложа моята идея. И всъщност сега, аз честно казвам, с това бяха много смесени чувства, но имаше такъв момент, окей, значи има шанс да го направим там. И после почнах и по-формалните ни разговори до момента, в който, както казах, вече сме готови проекта, който виждате от другата страна, тази визуализация би трябвало днеска, мисля, архитект Дико да го обявим, нали? Така и очакваме тези дни да го обявим. И това нещо вече тръгна да се случва като ремонт и случване. Това, което измислихме като формат, е, че това място, така или иначе, то е било планувано да бъде информационен център и хубаво да си запази тази стена. И идеята е това да се превърне в новата инфоточка на София, която да обслужва туристите на града. Общо взето всички минават от там. Искат, не искат, се снимат пред Народния театър и ще е много хубаво там да могат да получите някаква информация и всякакви карти, брошури и всякакви материали, които са необходими. Говорихме вече с София Фритур, те също ще включат павилиона в своите обиколки, защото така или иначе минават от там. А ще има и още един повод. Това, което намерихме като пресечна точка между информационен център и читалния, е кирилицата, защото първо, с това се сблъскват абсолютно всички чужденци, които идват в София. Нормално е, не могат да разчитат всички знаци, обикновено четат пектопакт и ресторант. И е хубаво някой да им обясни какви са разликите и как могат да се запознават. От друга страна, естествено, книгите и литературата неминуемо на български работим с кирилица. И това е една много хубава пресечна точка, така че цялото място ще бъде брандирано с кирилица и при това българска кирилица. Не знам дали знаете за тези разлики в буквите, но всички компютърни шрифтове са руски, а ние, нашата традиция е малко по-различна и пишем с едни такива по-издължени букви, които напускат малкия ред. Примерно този надпис на плаката е изцяло в руска кирилица. Буквите, които виждате по фасадата и които ще заложите в... Да. Има много по-голяма разлика. Това дизайнерите, които се включиха в проекта, много ни го обясниха и настоявам. И до тогава на сега все настоявам да го казвам, за да казвам, хубаво да знаем да използваме българската кирилица. И всъщност в този инфоцентър ще уплътним тази основна негова функция с една читалня, която ще бъде като допълнителен стимул за хората да използват това пространство и то да оживее. Защото сегашният център на София, да кажем, той рядко влизат хора в него, така или иначе има малко туристи, които идват в София, а когато мястото оживее само по себе си с много хора, ще бъде и по-привлекателно и чисто да изпълнява и тези функции, които ще му бъдат основни. А вече като читалня, мисля, че там нещата са ясни. Градската градина ще служи като най-хубавото място за четене на открито. Аз лично във всеки един момент, в който ще имам възможност да бъда
Там ще си взимам книга и ще чета някъде по пейките, просто защото е удобно. А и когато топлите месеци на годината го позволяват, наистина ще бъде едно приятно място и ще го превърнем в една наистина голяма читалня на открито. А отделно ще има и възможност хората да си взимат книги за вкъщи. Защото пък ако се зачетеш и ти е интересно, тя да можеш да продължиш нали, за двата часа, които останеш, няма как да продължиш. Сега малко мястото по принцип е малко и затова ние решихме да ограничим фонда, който ще събираме от книги, само в съвременни български и чуждестранни заглавия. Тези заглавия всъщност най-много липсват в нормалните библиотеки. Те са с така, под един най-добър причина, по-устарял фонд, училищните библиотеки почти не се обновяват, читалищните също. И това ще е едно място, на което човек, който иска да прочете нещо ново, със сигурност ще може да го намери, което ще го отличава от останалите библиотеки в София. Което мисля, че ще е ценно. Пак ще кажа, дори аз лично за себе си, много трудно мога да следя примерно всички български автори, които излизат. Ако ги съберем на едно место, ще е много лесно, но дори така често професионално, когато се интересуват хората, просто излиза нова книга, отиваш там и знаеш, че можеш да я намериш. Ще работим и с издателствата, разбира се, в тази насока. Всякакъв вид презентации през лятото и ранната есен ще са възможни там, защото мястото го позволява. Така че си мисля, че то ще заживее свой живот. Най-малкото, защото текани. Значи, публиката в градската градина е такава, че сутрин са хората, които обсъждат там събитията. И там винаги такова място за срещи. Хората, които играят шах, има, разхождат се майки с деца, след обед публиката се сменя, вечер е съвсем различна, много младежи ходят там. Идеята ни е да читаната да работи до малко по-късен час, за да може да хванем и тази група, към която мисля, че всички най-много се стремим в крайна сметка, да запалваме младежите по четене. И другото, което е, все пак книгите в момента са много скъпи и трябва да имаме начин, по който да може хората да четат и да имат по-достъпен начин да стигат до нови книги особено. Така че мисля, че в това отношение ще върши полезна работа. И така. Може би да сложим точка до тук. Да.